Леонардо, микрофона. Здравейте, приятели, аз съм Айхан Фая. Пускай интрото. Отново нов клип, отново Антарктида, отново загадки, отново мистерии. Приятели, приготвил съм ви страхотен видеоклип и съм сигурен, че този видеоклип много ще ви хареса. Без да губим време, искам направо да започна видеоклипа. Ако сте за първи път в канала ми, здравейте, аз съм Айхан Фая и бих ви бил благодарен за един лайк, един коментар и защо пък не абониране с камбанка. Сега ви желая приятно гледане, приятели. Може ли Антарктида да бъде прехода към древна цивилизация, която живее под леда на този мистериозен континент и защо в центъра на Антарктида се образуват дупки с размерите на цяла държава? Днес ще се опитаме да решим тези въпроси. С вас е Айхан Фая и днес в този видеоклип ще споделя с вас за необясними, странни и необичайни неща, които се случват точно сега в Антарктида. Сред безумните теории за Антарктида, разбира се, има и легенда за подводен град. Изненадващо, но дори някои историци споделят тази гледна точка. Но би ли било възможно Антарктида наистина да се е появила на мястото на отдавна изгубената Атлантида, или всичко това е нищо повече от съвпадение? Според древните легенди за Атлантида, това е митичен остров държава. Хипотезата за антарктическата Атлантида е публикувана за първи път в италианско списание преди повече от половин век. Статията съобщава, че американски следователи са открили неоспорими следи от праисторически високи развити цивилизации, съществувала на нашата планета преди около 15 000 години. Тази хипотеза е доразвита в книгата на италянеца Флавио Балбиеро "Цивилизация под ледовете", където е доказано, че легендарната Атлантида се намира на мястото на днешна Антарктида. Климатът по това време е бил доста топъл. Преди около 10-12 хиляди години Земята се е сблъскала с небесно тяло с огромна маса и размери. Ударът е изместил земната ос, който е довел до наводнения. Земетресенията са започнали бавно да унищожават Атлантида. Антарктическата Атлантида се вписва в древните легенди, защото едновременно се намира в Тихия, Индийския и Атлантическият океан, в пълно съответствие с историята на Платон, където жителите са можели да контролират бреговете на трите континента наведнъж. Странни черепи. Това е била наистина зашеметяваща и необичайна новина. Наскоро са били открити черепи в ледовете на Антарктида. Твърдяло се е, че 3 древни черепа с продълговата форма са били открити на континента от група археолози. Те са съобщили докладите, че археологът Дамиан Уотър и неговият екип са открили черепи в район, наречен Лапайе. Първоначално се е твърдяло, че са първите човешки останки, открити в Антарктида, след което името внезапно се е променило на първите извънземни останки, открити в Антарктида. Важно е да се отбележи, че подобни удължени черепи са били откривани и преди години, главно в териториите на Египет, Сирия и Месопотамия. Около Антарктида има много слухове и конспиративни теории. Дали тук наистина е имало бази на Третия райх, теоретично е възможно. Огромна заснежена пустош, 1,5 пъти по-голям от САЩ по територия, идеално място за тайни тренировъчни полигони. 99% от Антарктида се състои от лед. Да, дори тук ледът е прекалено много. Според учените, източната и западната част на континента представляват 90% от общото количество лед на нашата планета. Но дори такива сурови условия не спират учени и пътешественици. От 1820 година на континента са изпратени различни групи и екипи. Една от мистериите, с която изследователите са се сблъснали по време на посещенията си, е така нареченият пеещ лед. Например, огромният леден шелф Рос пее почти постоянно, включително в момента. Учените казват, че причините за странното пеене са силните ветрове, които причиняват вибрации на снега и леда по повърхността на шелфа. Но как тогава се обясняват внезапните промени в тоналността? Някои твърдят, че това е от промяната на ветровете. Както се е оказало, те не зависят от това. Възможно ли е звуците да са причинени от нещо друго, което все още не може да бъде обяснено?
Най-сухата земя. Трудно е за вярване, но на територията на Антарктида се намира едно от най-сухите земи на нашата планета. Сухата долина Мак-Мердо с площ от около 8000 квадратни метра, тя се състои от 3 антарктически оазиси. Те са почти напълно свободни от лед и сняг. Причините за това са силни ветрове, които достигат до скорост от 150 км в час. Учените са установили, че в някои части на сухите долини не са падали валежи от 2 милиона години. Тази територия е класифицирана като специално защитена поради отсъствието на ледената покривка. Тук е удобно да се провеждат геоложки проучвания. Освен това, долината е съвсем близка до естествените условия на Марс. И поради тази причина в долината са били провеждани тестове на космически апарати. Ново същество. Наскоро, на дълбочина от 350 метра, американски археолози са открили нещо наистина плашещо. Антарктическото същество не е напомняло на нито едно същество, познато на науката. Също и към какъв клас принадлежи. Оказва се, че това е неизвестно. За щастие, новото същество е било сравнително малко. Дължината на тялото му е било само 20 см. Изобщо не трябва да се страхувате, но все още не е известно дали това същество може да има извънземен происход. Но това, което се знае, е, че са открили по-интересни същества в Антарктида, които наистина имат извънземен происход. И находките са открити съвсем наскоро. Гледайте по-напред, за да разберете всички подробности и да видите други странни неща, които се случват на леденият континент в момента. Метеорити. Всякакви промени са ясно видими на светлите и равномерни пустоши на Антарктида. Разбира се, в такава среда, падането на метеорит просто не може да остане незабележимо. Отчасти поради тази причина са били открити около 10 000 метеорити през последните 150 години на територията на леденият континент. Те са били в различни форми и видове. Някои от тях са на няколко милиони години. Сред тях има и гости от Марс. Какво може да бъде общо между Антарктида и Марс? Както следва, марсианският метеорит, известен като Алън Хилс 84001, е намерен на планинските хълмове в Антарктида през декември 1984 година. Тази находка е създала огромен шум с това, че на повърхността на метеорида са открити вкаменени микроскопични структури, които биха могли да бъдат бактерии. Въпросът на извънземния произход на бактериите е все още отворен, но размерът на намерените структури е с размери от 20 до 100 нанометра, който говори в негова полза. Диаметърът е много по-малък от всяка форма на клетъчен живот, известна на науката. Учените предполагат, че метеоридът се е откъснал от Марс преди 4 милиарда години. По това време там все още е имало вода. Останалите метеориди, намерени на Земята, принадлежат към по-късен период. Находката е станала уникална, потвърждавайки теорията за бактериите от извънземен происход. Освен това, според учените, вероятно този метеорит е причината за унищожаването на растителността в древна тропическа Антарктида. Находките от Марс продължават и през 21 век. Друг метеорит с марсиански происход е открит през декември 2003 година на 750 км от Южният полюс. Друг малък метеорит също е паднал на Земята през 2002 година, но е открит едва през 2015 година. Този образец се отличава с вкаменените останки от бактерии от червената планета. Колко време ще трябва да изчакаме, когато на нашата планета ще трябва да падне нещо по-голямо от метеорит? По линия. Учените са сигурни, че релефът на Антарктида не е толкова статичен, колкото изглежда на пръв поглед. Например, през 2017 година в центъра на континента се е открила огромна дупка с размерите на Ирландия. Според изследователите, обикновено има големи кухини, образували се в относителна близост до границата на леда и морето, но дупката, която е била наречена по линия, се оказва, че се намира на няколко стотин километра от разделителната линия. Това показва, че се е появила в резултат на някакви неизвестни процеси. Предишна дупка с този размер се е появила тук през 70-те години на миналият век, но поради липсата на оборудване за сателитно наблюдение, той е останала неизследван. През следващите 40 години морската ледена покривка е останала непокътната. Изследователите смятат, че е време да се каже, че дупката в леда е възникнала поради глобалното изменение на климата. Обаче все още няма отговор на въпроса какво точно причинява появата на такава дупка на всеки половин век. Таен живот. Трудно е да си представим, че такъв суров регион като Антарктида може да бъде обитаван от огромен брой видове, но това е обективна реалност. Научната общност се е убедила в това, след като са открили езерото от многометров слой. Учените вярват, че водите на езерата могат да бъдат обитавани от живи организми, тъй като те имат всички фактори и условия, необходими за живот. Например, мръсна вода с високо съдържание на кислород, несравнителна висока температура на водата, микроорганизмите, адаптирани към живот в такива
условия могат да имат уникални свойства, тъй като те са били изолирани от земната биосфера в продължение на дълги години, което означава, че техните еволюционни процеси протичат без никакви проблеми. Наличните данни показват, че най-вероятно в подводното езеро живеят бактерии. Точно такива същества биха могли да оцелят в пълна тъмнина и излишък на кислород, но дали учените са успели да открият такива бактерии? Бактерии от друга планета. През 2014 година в едно от езерата е била открита процъфтяваща и активна екосистема. Микроорганизмите са съществували в продължение на милиони години. Те са оцелели благодарение на метана и амония. Това откритие предполага, че извънземният живот вече не е невъзможен, както е изглеждало преди. Какво пречи подобна форма на живот да се появи и на други места? В началото на октомври 2016 година изследователите са съобщили за откриването на уникален организъм, намиращ се в едно от езерата на Антарктида. Бактерията, която е намерена, е имало генетично сходство с живите същества, известни на съвременната наука на 86%. Смята се, че тази бактерия може да оцелее при огромно налягане. Може да е от извънземен происход, както генетическият, така и химическият състав са показали това. Изследователите са обяснили, че бактерията е успяла да се вкорени в езерото, образувало се преди 15 милиона години, поради факта, че геотермалните извори са разположени на дъното на езерото, а водата е силно богата на кислород. Да, приятели, както виждате, има факти, има доказателства, всичко е наяве, всичко е черно на бяло. Няма как да кажем на една от тези истории, че е фалшива или че е измислена. Всичко е реално. Ако сте за първи път в моят канал, аз съм Айхан Инфая и бих се радвал от сърце и душа за един лайк, един коментар и защо пък не абониране и то с камбанка. Понеже по този начин ще получавате уведомления, когато аз кача нови видеоклипове в YouTube. А представете ли си, аз качвам по 3 нови видеоклипа всяка седмица. Именно за да не ги изпускате, се абонирайте и то с камбанка. Очаквайте скоро много нови интересни видеоклипове от мен, приятели. И преди да си кажем чао, приятели, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен. Цъкайте, гледайте и се наслаждавайте, приятели. Чао и до скоро!